Му, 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 му. Бац, сърце, пак сърце. Ха, Илянчо, бебе, аз съм гостенурката Франки. Ака на газели си ти, не решиш ли? Аки. Ето го тази гадна кравичка. На, кравичке, на. Здравей, Илянчо. Ето ме мене, аз съм една гадна малка крава. Бати. Имаш ли гъдел? Бати. Ето ме, виж ме ушичките. Аз съм кравичка, баца. Искаш да ме хапнеш? Не можеш. Сега ще ти се чушна. Чушнах ти се. Пил. Ушенце. Здравей, Лянчо, здравей! Къде си? Виж ме! Ето ме! Хоп! Ето ме! Хоп! Хей, краво! Защо газиш и Лянчо? Краво! Сте гащата смачка. Аз тебе, краво гадна. Гадна крава. На. Илян, много хубава бибка. Даваш ли ми на мен? Хоп, взимам ти бибката. Бибката ти взимам. Едно сърцеце гадно се появи тук.